Привет на всички, които не ме познават, аз съм Денислава, а за тези, които вече ме знаят от TikTok, здравейте и тук. В първите дни на месец декември е време за коледна украса. Целта на това видео е да предизвикам истинско коледно настроение във всеки един от вас. А сега стига приказки, време е за работа. Ако и вие като мен обичате коледните видеа, приятно гледане. Хващам коледното ми джудже в действие и да започваме. Украсата ми вкъщи от няколко години е една и съща, просто добавям по някой дребен детайл, като се старая всеки декември декорацията да бъде поставена на различно място, за да не ми бъде едно и също и да не е скучно. И тук се започва великото мислене, кое къде точно да бъде. Миналата година реших, че ще си направя коледен град. За момента имам само коледен квартал, но всяка година ще го обновявам. Цветовете в едната ни стая са в сива и синя гама, затова залагам на украса, която е по-неутрална. Кухнята ни е малко по-раздвижена в зелено и в жълто, затова там слагам по-голямата част от декорацията. Повечето от тези фигурки сме получавали като подаръци, а някои от тях с доста по-сантиментална стойност и са на над 10 години. Както ще видите, продължават да си работят, светят, пеят и така нататък. За съжаление, единствените цветя, които вирят в къщи са орхидеите. Това, което съм решила да направя тази година, е да наредя лампички около тях, както и коледните фигурки. Задължителен елемент от празничната украса е коледния чорап. Вкъщи нямаме камина, за да го закача там, затова го позиционирах тук, на фурната. Това ми е една от любимите покривки, купувала съм я миналата година от Синсей. Тогава не прецених, че ще бъде доста по-дълга от това, което ми е нужно. Затова измислих алтернативен вариант, за да мога да я използвам. Не знам вие как сте, но аз много обичам навсякъде да има светлинки и пусна вечер, като се прибера от работа и да не използвам основното осветление. Затова имам няколко фенера, най-различни видове лампички и малки светещи фигурки. Тази година не съм си купувала почти нищо коледно, защото се надявам следващите празници да ги прекараме вече в новия ни апартамент и за там ще ми трябва съвсем друга декорация. Стигайки до коледната елха, ще ви споделя една интересна информация. Преди няколко години проведох разговор с жена, която се занимава основно с декорации и украса. И тогава тя ми сподели една много интересна теория, че в коледното дърво трябва да фигурират поне 3 цвята, за да може то да бъде достатъчно пъстро и красиво. Решила съм и аз да го пробвам, като ще започна от следващата година. Първоначално мисля да си взема само един цвят, като всяка година добавям следващия. Хубаво е да има някакво разнообразие, защото моята елха явно е доста скучна. Не има само сиво, различни нюанси на сивото, намира се и по някоя бяла снежинка. И тук щях да имам помощник, който заспа, и се налага аз да върша цялата работа. Другото нещо, което лично на мен ми създава доста уют, това са ароматните свещи. Но като цяло май жените сме по-големи любители на тях, мъжете не чак толкова. Коледните калъвки и възглавници са другото, което много харесвам. Като нововъведение тази година ми е бялата възглавница във формата на снежинка. Мен Коледа винаги е бил един специален празник. Празник, който сполутява, който носи надежда и споделеност. Но знаете, че не винаги има как да бъдем до близките си хора. Аз лично съм имала моменти, в които те са били в чужбина или аз не съм била в града. Но най-важното е винаги, когато ни се отдаде възможност да бъдем заедно. И след като вече съм готова с украсата, сега това, което ми липсва, е сняг. Аз съм от децата на 90-те години и си спомням как в детството ми винаги, щом дойдаха празниците, заваляваше един невероятен пухкав сняг. Прекарвахме всичките дни от зимната ваканция навън, премръзвахме буквално, правехме снежни човеци, спускахме се с шейни, но за мен това беше най-хубавото време от годината. Тогава нямаше телефони, нямаше компютри и нямахме търпение да започне новия ден, за да го прекараме отново заедно. Единственото нещо, което имах в къщи, беше една телевизионна игра. Не знам дали има хора, които си я спомнят. Но и в използването й си имаше иерархия. Първо трябваше майка ми и баща ми да поиграят на танковете и след това чак аз да се доредя до нея. Хубави моменти, които за съжаление няма как да се върнат. С носталгия и умиление си спомняме за тях. Освен коледната украса, другата ми слабост е избора и опаковането на коледни подаръци. Така че в следващото видео ще открехна вратата и ще ви покажа какво съм купила тази година, по какъв начин ще бъде опаковано. А сега вече мисля, че е време да включа коледните светлини вкъщи, да запаля някоя и друга ароматна свещ, да си сипя една чаша вино и да пожелая светли празници на всички.